Ателие хорово изкуство. 3 творчески ателиета по хорово изкуство с ръководител хормайстор Яница Първанова се проведоха по проект «Нови творчески пространства Надежда», програма за възстановяване и развитие на организации в областта на любителското творчество на Национален фонд „Култура». На 17 март 2023 се проведе първото хорово ателие съвместно с Средно училище Емилиян Станев в час по музика с 6 А клас. Ръководителят на ателиетата Яница Първанова изнесе урок по хоровото изкуство и разчитане на произведението Somewhere Over the Rainbow от Магьосника от Оз от Харалд Арлън в акомпанимент на Мария Добрева. Второто хорово ателие, съвместно с Народен хор Плетеница с ръководител Наталия Билчева, се проведе на 20 април 2023. Участниците разучаваха съвместно «Не бързай, Слънчо», обработка Стефан Кънев, «Я гледай и Майчо», обработка Тодор Попов, «Полегнала е Тодора» и «Бре Петрунко», обработка на Филип Кутев. На 18 май 2023 се проведе и трето хорово ателие, отново съвместно с Народен хор Плетеница. Ателието премина в подготовка за участие в концерт заедно с нови творчески пространства Надежда и репетиция на поставения материал. И на трите ателиета акомпаниментът беше на Мария Добрева. Проектът се реализира с финансовата подкрепа на Национален фонд „Култура“.